Здравейте, приятели на ножици, аз съм Майни, добре дошли в моя канал. Днес на гости ми е един много специален човек, това е Цвети Методиев. Той ми е приятел, освен това е много успешен български дропшипър, предприемач. И днес съм го поканила в канала да снимаме заедно видео, за да мога да го разпитам за неговата история и той да разкаже какво всъщност му се е случило и как от човек, който учеше право, започна да се занимава с дигитален маркетинг. Здрасти, Цвети! Здрасти, Ани! Може ли да ми разкажеш откъде започна всичко? Защо всъщност още от правото? Защо реши да зарежеш право и да започнеш да правиш дигитален маркетинг? Всъщност, аз никога не съм искал да зарязвам правото, поне докато учех право. Завърших право, защото това беше детската ми мечта. От малък исках да стана адвокат, исках да завърша право, нали, това са стъпките. И в пети курс ходих супер много по стажове, в съд, прокуратура, на всяка където може да отида на стаж, аз отивах. Докато един ден с така доста контакти не успях да отида на едно интервю при един нотариус, който му трябваше човек, който впоследствие се превърне в помощен нотариус. Отидох аз на интервюто и въпросът на нотариус супер много ме хареса. И ми каза, много те харесвам, искам да работиш при мен. И ако обещаеш да останеш поне 5 години при мен, ще ти дам по-висока заплата още от сега. И аз, 5 години? Да, 5 години. И аз гледах как нещата ми се сбъдва и казах, да, нали, какво предлагат? И тогава чух отговора ми 550 лева. Вау! И това беше супер голям шок. Вау, 5 години 550 лева. И това е по-високата оферта, да. Ами за съжаление, в правото на много места, това са възможностите в момента, защото конкуренцията е доста голяма. И кадрите не са чак толкова ценни, защото имам прекалено много на пазара. И всъщност това беше доста повратен момент в живота ми. Трябва да ти кажа, че ако тогава тази жена беше казала, примерно, двойно по-голяма заплата, аз никога нямаше да съм тук сега. Това е между другото една граница, когато, това го забелязвам с хора около себе си, когато получаваш пари, които до някаква степен ти стигат, за да живееш добре, ти нямаш абсолютно никаква потребност да вървиш нагоре, обаче когато си в много трудни условия, когато трябва нещо да направиш, за да получиш този по-добър стандарт на живот, тогава предприемаш действия, защото нямаш избор. Не знам как е при вас, напишете в коментар. Сега аз продължавам с Цвети. Добре, каква ти беше детската мечта? Да учиш право? Детската мечта беше да уча право. Всъщност това беше, а като, може би, по-ранната ми детска мечта беше да занимавам се с танци. От малък танцувам народни танци, исках да танцувам в ансамбъл България и така нататък, но впоследствие към 10-ти клас, може би, реших, че за един мъж, който иска да има семейство един ден, който иска да може да се грижи за него, танците не са най-добрата оферта, така че се насочих към правото. Между другото, при мен се получи нещо такова с рисуването, само че с външен натиск. Дизайнер не е доходоносна професия и стана. Започна да уча информатика. Това е нещо, което за първи път чувам. Така е? Да. Ето научаваш нещо ново и от мен. Добре, кога започна да... Понеже Цвети, може би не казах в началото, Цвети вече е доста успешен дропшипър. Аз го познавам от самото начало, в което той дойде в нашата компания. И той тогава, доколкото знам, понятие си нямаше от дропшипи. Изобщо. Просто започна от абсолютна нула. В момента е много успешен. Прави достатъчно пари, за да е удовлетворен само от себе си, ама той сам ще каже, ако иска после историята. Какво стана тогава? Как започна? Как стигна до този дропшипинг? Много хора ме питат, има ли смисъл да се занимават с дропшипинг от сега нататък и сега Цвети ще ни каже. Ами, ако ще ти как се случи всичко? Да. Разказахме вече за историята с правото. И тогава бях в една така доста сериозна емоционална дупка. Буквално нещата, за които се бях говорил, видях къде съм отвели и въобще не бях доволен от себе си. Затова много разсъждавах върху това нещо и осъзнах, че, тъй като аз съм от Враца, осъзнах, че това, което ме очаква е да работя за малка заплата. Независимо какво ще работя, да, дали са 5 години като помощ нотариус, дали сервитьор, дали някаква работа в магазин, без значение, заплата ще е горе-долу там, защото това е стандартът в града. И след като го осъзнах това нещо, осъзнах, че е много голяма свобода за това, всъщност ясно, че парите няма да стигат, но мога да избера средата, в която да бъдам. И реших да отида там, където са най-умните хора. Просто усетих, че това е правилното нещо. Да не търся по-голяма заплата, примерно да не са 550, 650, защото те и два случая няма да стигнат. Няма значение в този момент. Но просто реших, че имам огромна свобода да избера къде да отида и какво направя. И затова се случи така, че се запознах с Джей Грифин. Да, тази гривна от него, носи си я всеки ден. Моя холдър за слушалките от Джей винаги се знае. Аз мога го загубих, признавам, но много готин. Запознах се с Джей и запознах се с Велизар.
който по това време беше в Америка, и започнахме да работим заедно. Между другото, по това време, когато Велизар беше в Америка, ние с Деси живеехме от тях. Вкъщи беше твърде горещо, за да работим. Ние работихме от вкъщи с нея. Живеехме в гарсонера в Дианабад. И в общи линии всеки под някаква форма е живял в Велизар някакъв живота. Аз също. Да, може би за 2-3 дни. Аз съм живях в Митката. Аз знам. Митката за около седмица. Митка върши много. И да, те запознах се с тях. И буквално как, пичове, идвам при вас, защото знам, че вие занимавате с някакви дигитални неща. Искам да ви взема занаята, искам да уча това, което правите, и съм готов да работя 6 месеца без никаква заплата. Като моят план беше да работя при тях, да уча това, което те правят. И замяна това да не получавам заплата, аз да работя, ако трябва още нещо някъде, защото не ме е страх от това, че да е работа. Исках аз ще държа това време, защото знам, че ще струва. Но имаш цел в този момент, Свети си е поставил цел. В този момент бях адски гладен, в смисъл бях адски гладен нещо да постигна. И да научиш и да вземеш. Да. Това е, мисля, че това е много основно нещо. Извинявам се, че така прекъсвам разговора, обаче искам да сложа този поинт тук, че когато човек наистина иска нещо да постигне в живота си, няма граници. Да, няма да ти е комфортно, да, няма да имаш пари, да, ще работиш през нощта или почти няма да спиш, обаче си струва, ако изкачиш този връх, към който се стремиш и по пътя научаваш всичко и вземаш всичко, което можеш да вземеш, мисля, че няма по-голям подарък от този, който можеш да получиш, защото ако не го бяхме направили, и аз и Цвети нямаше да сме въобще в това видео в момента. И със сигурност вие нямаше да ни гледате. Да, и стана така, че започваме да работим заедно. Много бързо се харесахме, много бързо започваме да влизаме в нещата. И започнахме да правим дропшипинг с Велизар. Той вече имаше опит това нещо, аз нямах абсолютно никакъв. И аз си спомням, че в началото беше... Не искам да си ползвам думата мизерно, но беше много зле. В смисъл, истина беше много зле. И това въобще не е момента, в който говорим за пари. В смисъл, да. Тогава правихме може би около 2-3-5 долара на ден. Между другото, в този момент беше истински празник, когато някой от нас печелеше чиста печалба между 2 и 5 долара на ден. Не мога да ви опиша какъв празник беше. Това да спечелиш 2 или 5 долара от онлайн бизнес, който ти не можеш да обясниш на родителите си как точно си изкарваш парите. До някаква степен дори ти още не вярваш, не ти се вярва, че изкарваш пари по този начин. И ти идват 5 долара, но това са 10 лева, това са много пари за това. Това са много пари. Да, да изкараш 10 лева с компютъра си беше нещо невероятно. Нещо, което съм чул, че може да се случи, обаче тъй като не съм програмист, не знае как става. Нали? И така, да. И да не работиш на заплата, освен това ти сам. Абсолютно. Да, дори цената на това да не работиш на заплата беше, че живях 4 месеца в офиса, докато, нали, събира пари за квартира последствие. Така че да, беше доста трудно и съвсем не печеливши в началото. Но адски много ми харесваше идеята. Какво научаваше през това време, докато живееш в офиса, докато работиш за без пари? Научавах, че мога. Научавах, че е възможно. Това е май най-ценното, което може да научиш. Не знам дали знаеш, ние в началото продавахме туалетна хартия. Само чувах за тая туалетна хартия. Тая туалетна хартия буквално ни е изхранвала свили с майонеза доста дълго време. Но беше много готино. Такъв край на дни си продаваш 6 туалетни хартии и си абсолютен цар. И за днеска имаш предприемачество. Да. Всъщност предприемачеството, нали, фенси думата предприемачество до много... Всъщност много дълго време това е мизерна работа и гладна работа. Абсолютно. Която едва свързваш двата края, обаче когато работиш целенасочено и супер упорито, един ден ти се случват нещата, един ден тръгваш да вървиш и така нагоре с много бързи темпове и чак не ти се вярва какво се случва, успехите започват да идват още хора от тези на по-високите нива, до които ти си мислил, че никога няма да стигнеш. Аз, например, сутринта давах интервю за телевизия. Ако не бях направила всичко, което съм направила през живота си до сега, нямаше да има никакъв шанс да направя това нещо. Така че, на който от вас му стиска да се занимава с предприемачество, според мен трябва да започне. Ама трябва и да сте подготвени, че не е фенси. Този живот, който се вижда в Инстаграм, всъщност в началото няма да го имате. Ще бъдете сами с лаптопа, ще работите за 5-10 лева на ден и много ще радвате, когато ги изкарате, обаче всичко, което научавате през това време, няма да има цена. Никакви пари не могат да купят знанието, което получаваш през този път. Да. Това е много хубаво, че го каза, защото
много хора и в Инстаграм, и в Фейсбук си мислят, че като се занимаваме с предприемачество и като правим някакви онлайн продажби и сме някакви супер успешни и така нататък, това едва ли не се случва за един ден и че е много лесна работа да си работиш компютър. Всъщност въобще не е лесна работа. Всъщност беше доста мизерно в началото, наистина много мизерно. Беше трудно, няма кой да научи, няма учебници за това нещо, само се учи собствени грешки. Направих едно видео в моята страница, в което разказа за това как една сутрин се събудихме и бяхме загубили $5000. Какво усещането да се събудиш с минус $5000? Ами, аз буквално не усещах нищо, аз мисля, толкова много болеше главата. И беше доста гадно. Как ги загубихте? Ами, загубихме и един от нашите доставчици просто. Така се случи, че отказани поръчки, отказа да възстанови парите. Ние нямахме много какво да направим и просто в този момент можеше да оставим последствията и ние се борим да ги възстановим тия пари във времето. Да. Но към тогавашния момент ни просто ги бяхме загубили, трябваше да се мобилизираме много бързо и да продължим да действаме. Така че това са тези неща от предприемачеството, които хората обикновено не виждат. Абсолютно. Това са day-to-day нещата, които... Да. Само че знаеш колко много те боли главата. Тъкмо преди малко преместих кетонала, там това са хапчетата за глава, които пия много често, между другото. Защото да, има ситуации, в които те боли главата от цялото това напрежение, което идва. Но пак ви казвам, пътя наистина си струва. Какво научиш? Какъв човек стана ти през това време? Какво усещаш, че се е променило в теб? Освен че се запознах с едни от най-умните хора, които познавам към днешния момент, освен че изградих супер добри приятелства с тях, добих самочувствие, че мога да се справям и се научих на нещо, което се опитвам да прилагам и сега, че е много важно да даваш на хората отсреща. Много е важно, защото... Ако искаш да вземеш. Абсолютно. В един момент, докато си гладен, докато си още много в началото, ти си фокусирам върху това да изкараш нещо. След което, когато се задоволиш потребностите, удоволствието идва не от това, че си изкарал повече днес, колкото вчера. Удоволствието идва от това, че си помогнал някой, че си дал на някой, че знаеш колко е било кофти на теб самия в началото и сега си готов да спестиш тия мъки на някой. Просто е така. Това е тази способност да мога да помогна на някой, нещо, което ме радва адски много сега. Всъщност, това да можеш да помогнеш на някой абсолютно безвъзмездно, както е това, което правим в момента, идва благодарение на факта, че човек задоволява базовата потребност от основни пари. И ако някой сега си мисли, че да изкарва пари е нещо лошо, или както в моето съзнание беше насложено, че едва ли не аз, ако имам пари, ще се разболея като програма, която работи от ранна детска възраст, хора, това няма да стане. Парите са изключително необходимо нещо за живота на човек. Парите не са лошо нещо и няма абсолютно нищо лошо в това човек да се стреми към това да изкарва повече, да има по-добър стандарт на живот. Но е важно да се запазиш човек и когато нямаш, и когато имаш, и винаги да си отворен да помогнеш на другия, който е в по-неблагоприятна ситуация от тебе, защото не знаеш колелото се върти, не знаеш в утрешния ден какво ще стане, а пък и ние сме хора и би било добре, бихме изградили добро общество, ако си помагаме един на друг. Абсолютно така. Разкажи за мечтата за $100 на ден, на мен ми харесва това много. Еми да, говорихме с теб за това как мечтите се променят. За това как в началото печелихме по $2 на ден. Всъщност, мечтата за $100 на ден дойде още от първата ми продажба. Която първа продажба, всъщност се оказа $100 загуба. Да, с по това време, в смисъл, живех с нещо сорта на 4. Това е фалстарт. Абсолютен фалстарт. С нещо сорта на 4 до 500 лева на месец. И $100 загуба бяха буквално половината им пари. И как се случи това нещо? Качих 5-6 продукта, които да продавам в интернет и първият ден не се случи нищо. Втория ден съм наскоро дошъл в София, още си вървях с сака така в едната ръка, до всякъде с дрехите, да. И съм в метрото в Серлик. И получавам известен телефон за това, че е нещо на $160 по сметката. И в този месец чувствам най-големия. В този момент бях такъв в метрото и гледам тия хора, викам аз почна метрото, тук не. Аз вече края, смисъл живота ми рязко се промени. Супер щастлив усмивката до тука. Веднага почвам звъна по телефони на мама, на баба, на дядо, на той, на ония, на всички да знаят. И когато се прибрах, се оказа, че аз всъщност съм направил доста голяма глупост. Въобще не съм предвидил колко много такси има, че има такси за доставка, че има такси за самата платформа, че има филини и други неща. И като теги чертата бях $100 назад.
Обаче усещането да виждаш първите 160 долара по сметката си е голяма яко. Много е яко, наистина. Между другото, когато с Деси правихме дропшипинг, тогава още живеехме във въпросния микроапартамент в Диана Бат, събуждаме се сутрин първото нещо, което проверявам са нотификациите на мейлите от eBay. И като видиш, примерно, 10 продажби на Wedding Airrunner, който продаваш 60% печалба отгоре, си много голям в този ден, нищо не те интересува. Ти продаваш 60% печалба? Да. Ние бяхме много нагли. Не, просто имахме страхотен късмет с тази пътека. Ние правихме 50 щинки на пакет туалетна хартия. Да. Така че ви сте били наистина много дебели. Ние наистина правихме една неща, където се трябва с голям марш. Да. И какво за 100 долара? Всъщност аз те прекъснах път. Да, ами това, че мечтите си променя. Смисъл, в началото искаш да изкараш 2 долара на ден, си супер хепи, после си 110, после си 120. И докато един ден просто не си пожелаваш да направиш 100 долара на ден. Стана ли по-щастлив, като започна да изкарваш 100 долара на ден? Мислих много на тази тема, между другото, последно време. Даже ми знава с това, че ме пита сега. Затова, че щастието ми се увеличаваше право пропорционално на печалбата ми, до момента, в който не започна да си държам абсолютно самостоятелно с това нещо. След което започна да спестявам 100-200 лева на месец. И бях много, много така щастлив. Оттам нататък, колко спестявам, общо взето не ме прави много по-щастлив. Покачвам и щастието му с много малко. Защото аз имам един бюджет, който гледам да се вмести всеки месец. Оттам нататък всичко друго просто излишно, то се събира и се спестява някъде. Това означава ли, че като се занимаваш с интернет бизнес и предприемачество, всъщност не си пилееш парите, които изкарваш? Абсолютно не. Абсолютно не. Аз съм обикновено момче от Враца, от нормално семейство. Работил съм на много места, работил 14 годишен, бил съм общ работник и какво ли друго не, така че смятам, че мога да оценя парите си. Просто се замислих за това, че последно време се замислих за това, че когато изкарваш много повече това, което ти трябва, ти плащаш цена за това нещо, което обикновено свързано с твоето време, с твоето усилие, с твоите лишения, с това, че за не за миналата, за по-миналата година всъщност, аз съм си ги броил за цялата календарна година, имам 9 дни, в които не съм работил. И това включва Коледа, Нова година, рожден ден, болен, здрав, празници, всичко. 9 дни, в които не съм работил. Обикновеният човек има повече почивни дни или той всъщност има 8 почивни дни в един месец. Така че да, те замисли за цената, която плащаш за това да имаш повече. И се замисли за това, че всъщност след като почнеш да се издържаш с това, което правиш, що ти харесва, е също толкова важно да намериш баланса и да не оставяш нито една от сферите на живот, любовно, социално и така нататък да падне на нула, както бях направил аз в много от тях. Да, аз следвах същата система и аз също наскоро разбрах, че това да изкарвам повече не ме прави щастлива, защото преди продавах услуга, например, за 200 лева, и с Деси танцувахме танца на победата всеки път, когато направихме тази продажба за 200 лева, защото беше голяма работа. 200 лева абонамент на месец. Сериозна сума. Сега правя същото нещо, само че с абонамент за 1500-2000 лева на месец и казвам да подписваме договора, оговаряме се, започнем. Въобще не усещам абсолютно никаква радост. Това е почти 10 пъти по-голям абонамент, обаче мен това не ме кара да се радвам, за мен е станало рутина. Да. А видеята, които записвам, Цвети преди малко ме пита това ли те прави щастлива, посочи камерата, да, това ме прави щастлива, със сигурност. Супер, и много сега ще си го намерил. Ами то е едно от нещата, аз съм везни и постоянно съм е така. Така, не знаеш, че си везни. Не знаеш? Не. А това съм въздух. Добре. Не под налягане. Това със сигурност. За какво си мечтаеш сега, Цвети? За какво си мечтаеш? Каква е следващата мечта? Не знам. Тук малко ме изненада с този въпрос. Не знам каква е следващата мечта. Аз съм човек, който е много, как ти кажа, старая се да съм здрав ступил на земята и старая се ден за ден, ден за ден да си правя нещата по максимално най-добрия начин. Това, което в момента ми е страст и това, което ме зарежда, е да давам стойност да правя видеа, които са за Амазон, да правя статии. Аз ги много ме кефят е такива неща. Да връщаш обратно. Да, старая се да го правя наистина. И това е това, което ме зарежда. А като каза за Амазон, аз ще дам под това видео линк към каналите на Цвети. Той е Амазон експерт, така че който се интересува от дропшипинг, този тип бизнес модел, нека последва Цвети или да му пише, предполагам, че ще отговориш. В този ред на мисли, в дропшипинга има ли смисъл да започнеш от сега нататък? Този бизнес модел жив ли е още? Определено жив.
Определено е жив, смисъл. За щастие. Жив е. Той между другото спаси живота на много от нас, този дропшипинг. Да. Жив е, но тук трябва да кажа нещо важно. Много хора трябва да занимават с дропшипинг, защото са с нагласа, че това е лесно. Също звучи лесно. Няма нищо гениално, тайно или нещо магическо в целия бизнес план. Това е стария модел. Да. Само, че се случва онлайн. Случва се онлайн и това, което обаче, особено за Амазон, Амазон е най-големият барски трафик в света и там критериите на Амазон към продавача са много високи. Искам да спра всеки един от вас, който иска да се занимава с цел да изкара големи пари там. Парите не са нищо друго в Амазон, освен следствие на това, че се върши добре работата. Така че ако си достатъчно пари, достатъчно, как да кажа, жертвоготовен, внимателен и отдаден, ти дори да не искаш да отидеш там. Но ако тръгнеш с нагласа, че в Амазон се правят лесно пари, му правиш каквото си искаш, просто много бързо ще се окажеш извън цялата игра. Това, което каза, е много важно, защото това е в абсолютно всяко едно нещо, което правите. Аз въобще не толерирам хората, които се опитват да направят бързо пари или правят някакви схеми, как се наричаха на български тези? Далавери. Любимата дума на българите от 90-те години беше да направим някоя далавера, изобщо на мекеф. И преди малко говорих с човек, който се свърза с нас, който продава евтини обувки. Той каза, можете ли да ми гарантирате увеличение на оборота? Аз казах, можете ли да ми гарантирате, че продукта ви е качествен, за да ви се връщат клиентите? Той каза, не. Ами тогава какво очакваш, нали? За определено време може да направиш бързи пари от тъпоти, обаче устойчивостта идва от това да вложиш време, да вложиш енергия, да заложиш качество. И тогава, когато имаш всички тези неща на мястото им, тогава вече се случват и успехите. Така че, каквото и да правите, нали, гледайте да си го направите качествено, интересувайте се от това какво искат, какво казват вашите клиенти от техните нужди и тогава наистина каквато и да е системата, където и да се намира, в общи линии няма шанс за фейл, защото вие имате другите важни фактори, които са критерии за успех. Така е, да. Свети, какво ще кажеш на хората за предприемачеството и за правенето на собствен бизнес всъщност? Какво би посъветвал хората, които дори гледат ни, в момента най-вероятно ми гледат ученици, защото ми пишат, гледат ни студенти, млади хора, по-малки от нас, супер. Гледат ни и по-големи хора от нас. Т.е. имаме една много разнородна аудитория от слушатели в момента, които искат да направят нещо свое, не знаят. Какво би им казал за този път? Това, което аз мога да кажа е изцяло за дигиталния свят, защото там имам опит. Най-големият бенефит, но ще кажа най-голямата полза. Най-голямата полза от това да правиш нещо свое в дигиталния свят, независимо дали ще Amazon, eBay, дали ще собствен магазин, каквото и ще да бъде, е, че на практика всичките тези неща, които сме чували за българския бизнес от сорта, че трябва да имаш връзки, че трябва да си човек на някой, че ти трябва много пари или че държавата ще спре, те неща не съществуват. Просто там можем да дадем много равнение, че колкото си умен, колкото си упорит, колкото си търпелив, това ще е равно на твой успех. Така че там буквално няма какво да те спре, ако ти си готов да дадеш най-доброто от себе си. Това бих им казал, да не се колебаят, че това е страхотен път да се развиш, че ако искаш да премериш колко струваш наистина на глобалния пазар, това е една много добра ниша. И много лесно достъпна за абсолютно всеки, независимо дали си ученик или си пенсионер, абсолютно всеки може ако да го направи. Ако имаш интернет и ако имаш основна компютърна грамотност, да. Знаеш английски до някаква степен, не си говорим за бизнес английски или някакви сложни неща, наистина може да го направиш и Цвети е много прав, че излезеш ли на международен пазар, пазара ще измери това, което ти даваш. Абсолютно. И ако ти даваш най-доброто от себе си, няма къде да сбъркаш. Много благодаря, Цвети, за този разговор. Надявам се, приятели, да останахте вдъхновени от срещата ни с Цвети. В блога ще имаме още много такива разговори с много вдъхновяващи хора. В описанието под това видео ще намерите контакти към Цвети, както и контакти към моя Инстаграм. Междувременно, което ми напомня, ако не сте ме последвали в Инстаграм, последвайте ме, ще го видите някъде тук, където ще сложа Инстаграма на Цвети, който също качва много интересни, не само снимки, но и сторите редовно, които аз много се забавлявам да гледам, така че последвайте ни, има какво да научите, със сигурност аз вярвам в това, че вие можете, че всеки от вас, който отдели толкова време, сигурно стана близо половин час,
да ни гледа и слуша докато си говорим, има потенциал да направи всичко, което иска, да сбъдне всяка мечта и да промени живота си. Така че, приятели, действайте, не се бавете, промяната и щастието идва от това да визуализираш, да избереш точно какво искаш, да спреш да си мислиш за това, което нямаш или това, което не искаш, да помислиш за това, което искаш, да изградиш стратегия как да стигнеш до него и да действаш, за да го получиш. Всичко друго са само оправдания. Чао от нас и до следващата седмица!